Уважаеми госпожи и господа, радваме се, че в навечерието на Петковден, празник на град Троян, ви приветстваме с добре дошли на официалното откриване на цялостно реконструираната улица Захари Зограф. Припомняме, че между Община Троян и Държавен фонд Земеделие бе подписан договор от 13 май 2019 година за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по Програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година по процедура чрез подбор на проектни предложения по подмярка 7.2. Инвестиции в създаването, подобряването или разширяването на всички видове малка по мащаби инфраструктура. Днес сме се събрали, за да открием обекта улица Захари Зограф по проект реконструкция на улица Стефан Караджа и улица Захари Зограф, находящи се в град Троян, заедно с съоръжения и принадлежностите към тях. Позволете ми да ви представя официалните лица, част от днешното събитие. Госпожа Донка Михайлова, кмет на община Троян, представители на фирмата изпълнител Транспортно строителство и възстановяване ЕАД, инженер Любомир Пантилеев, управител на клон Горна Оряховица, инженер Георги Фердинандов, ръководител механизиран район клон Горна Оряховица, инженер Нелко Гунев, технически ръководител клон Горна Оряховица, ръководството на община Троян, инженер Николай Райковски, директор на дирекция строителство, инженер Николай Петров, ръководител на проекта. И присъединили се току-що инженер Петко Пенков, председател на Общински съвет Троян. Имам удоволствието да поканя кметът на община Троян, госпожа Донка Михайлова, която ще разкаже повече за изпълнените дейности на обекта. Уважаеми жители на улица Захари Зограф, уважаеми колеги, господин председател на Общинския съвет, най-хубавото в нашата работа са такива мигове, в които виждаме финала на едно усилие, често с проблеми, често с много нерви, но когато краят е добър, всъщност всичко е чудесно. За нас днешното събитие е един особен подарък, защото днес българските общини празнуват своя празник, празника на българските общини. И за това и толкова наши колеги са тук, за да бъдат част от това удоволствие като финал за добре свършената работа. Улица Захари Зограф беше една от проблемните улици в нашия град. И за това удоволствието, че тя вече изглежда по един съвсем различен начин, е още по-голямо. Както вече беше казано, улицата беше финансирана с средства от Програмата за развитие на селските райони в размер на 472 хиляди лева. През времето, в което улицата се изпълняваше, беше изградено улично платно с площ 3708 квадратни метра. Бяха създадени и изградени тротуари с площ 1703 квадратни метра и дължина на бордюри 1151 квадратни метра. Както е известно, строителството беше разделено на 3 етапа, които последователно бяха изпълнявани във времето. Строителството включваше и хоризонтална маркировка, и пътни знаци, и тя вече изглежда по начина, по който я виждате. Най-хубавото е, че близко до нас играят деца и че в района има потенциал и има бъдеще. Аз искам специално да благодаря на хората от квартала, които проявиха сериозно търпение, особено в един критичен период през зимата, когато трябваше да газят
доста кал, но мисля, че вече трудностите са зад гърба ни и резултата от това усилие е на лице. Искам да благодаря и на строителите, че успешно преодоляха трудностите. В навечерието на празника на нашия град, нека да си пожелаем да имаме повече такива поводи за удоволствие и радост. Предстоят ни още много значими проекти, които договорихме и които в следващите няколко месеца ще бъдат факт от живота на троянци. Нека да си пожелаем тази улица да ви води към много щастливи събития, да ви води към създаване на нови семейства, да водите по нея децата си на детска градина. Надяваме се, че с откриването на улицата в квартала създаваме малко повече комфорт. В момента проектираме тази и още една не толкова красиви детски и спортни площадки, които имаме намерение да ги заложим за финансиране, за изграждане през бюджета 2021 година. Дай Боже да приключим успешно финансовата година. Платете си данъците, ако не сте го направили, за да има възможност и детските площадки в квартала да бъдат толкова красиви, колкото красива е улицата. Да ви е честита новата придобивка, дано по тази улица и по тези тротуари да вървите, отивайки само по добри поводи. Честито! Позволете ми да поканя и представител на фирмата изпълнител Транспортно строителство и възстановяване ЕАД, инженер Любомир Пантилеев. Здравейте на всички! Щастлив съм да ви приветствам на откриването на изпълнения от нас обект реконструкция на улица Захари Зограф в град Троян. Да поздравя ръководството на общината, всички гости и да изкажа специална благодарност на населението, ползвателите и собствениците на имоти около улица Захари Зограф за проявеното търпение, за съдействието и за разбирането, които са оказали към нас. Да пожелая на гражданите на град Троян и на общинското ръководство да продължи развитието на града с тези и с по-бързи темпове и да декларирам от името на ръководството на Транспортно строителство и възстановяване, изпълнителният директор господин Божидар Желебов и от всички нас, че сме готови да участваме и в бъдещи проекти инфраструктурни по развитието и разкрасяването на общината и град Троян. Да е честита новоизградения обект на всички вас, да се ползва със здраве от живущите, от гостите и от жителите на град Троян и до нови срещи! Благодарим ви. А сега дойде и дългоочакваният момент за официално откриване на реконструираната улица. Ще поканя госпожа Михайлова и инженер Пантилеев с един символичен жест да дадат начало на ползване на реконструираната улица. И ръководителя на проекта, инженер Николай Петров, който беше тук през цялото време и в събота, и в неделя, и вложи много енергия в създаването на тази реконструирана улица. Това е първия проект на инженер Петров. Да му пожелаем да има още много такива обекти. Нагоре ли? Айде, Айде, браво! Още веднъж
веднъж да е честита новата улица и ви пожелаваме хубави празнични дни. Там да ми снимате стената горе, камената.